Хора, оказва се, че може да пипаме мишлето. Аз казах, мишлето се оплело тук. Сега... сега! Пипаме сега! Чао, хора! Не, още малко. Снимай мишката там. Ето. Сега, само Това е мишлето. Хора, мишлето трябва да се тръгва. Така че... Чакай, не. Дай пък. Мони трябва да се тръгва. Така, за малко. Вижте мишлето къде е. В мен. Чакай, я да го вдигнем. Не. Ти се кавичи, тя не може да се види. Чао! И защото в момента си тръгвам и чао! До нови среща! Палец нагоре за мишката, защото е много сладка. На 1 месец е. И чао! До нови срещи!